трябва ще бъде разработена на база на съгласно съответните държавни финансови инструменти. Ще бъдат подбрани хора, които ще бъдат обучени на база на резултатите от дейност 3. Това беше получването. Така, по време на визитата най-добрите модели на разположение ще бъдат изследвани в България и Сърбия, които ще бъдат идентифицирани по време на проучването. Основната държавна администрация в България.